Тук се правят гонки. Лятно време тук се правят към 6 часа, 7 часа. Гонки се правят. Карат като ненормални, т.е. турците си пробват колите тук. Mm-hmm. По дългата права. И затова става така. Взимал си BMW, някой си взимал Мерседес и не знам какви коли са взимали. И сега трябва оттам, като гледаш, там по-ниско е, тук по-долу, това е високо. И като вземат, две коли не може да се разминат. Кой го знае?